Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Петък. Овен. Не пропускайте да оправите отношенията си с околните, личните и деловите. Ще си гарантирате спокойствие и бъдеща подкрепа, особено на работното място. Телец. Може да се наложи да изяснявате отношенията си както в личен, така и в професионален план. Завършете до обяд дълго отлагана работа и ще си разчистите пътя към успеха, като се заемете с нови задачи. Близнаци. Не се намесвайте в конфликт, който не ви засяга. Внимавайте за действията си, за да не предизвикате нечие негативно отношение. Ако имате свой собствен бизнес, не критикувайте подчинените си. Рак. От сутринта сте агресивни и нападателни. Критикувате и обиждате близките си, за което скоро ще съжалявате. Начинанията няма да ви донесат успех. Лъв. Налага се да сте до късните часове на работа. Не се оплаквайте, че сте уморени. Не самохвалствайте заради постиженията си. Приберете се вечерта и се отдайте на заслужена почивка и на приятни мигове с любимите хора. Дева. Напрежението в отношенията с семейството ви вреди и ви разсейва. Трудностите на работното ви място са причина да избягвате разговори и приятна раздумка дори с вашите колеги. Отложете ги. Везни. Вашите лични и професионални проблеми изобщо не заслужават вниманието, което им обръщате. Просто бъдете компромисни. Начинанията са успешни, не предприемайте делово пътуване. Скорпион. На работното място сте активни и самоуверени, но сте в състояние да си навредите. Не се впускайте в необмислени промени. В личен план е задължителна промяна в поведението ви. Стрелец. Трудностите на работното място ще ви предпазят от грешки, а също и от рисковани начинания. Не действайте импулсивно. Спокойствието е задължително, ако искате да проведете успешно разговорите си и да се наложите. Козирог. Конфликти заради възникнали недоразумения в семейството ще блокират желанието ви за работа. В същото време се стремите на всяка цена към признание. Денят е успешен за тези от вас, които работят в интелектуалната сфера. Водолей. Препятствията са преодолими, ако не проявявате агресия. Отказът ви да приемете предложенията на вашите колеги би довел до финансови загуби. Не проявявайте ината си и бъдете сговорчиви, за да избегнете проблемите. Риби. Ако работите активно през деня, вечерта се отдайте на развлечения. Подгответе договорите за назначаване на нови служители и финансови документи, които искате да поднесете за подпис на партньорите си. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.